19 декара общинска собственост ще бъде даден на безценица на неизвестен инвеститор. Мястото е по-известно като Кьошето и се намира на брега на морето в бургаския квартал Сарафово. Абсурдното предложение на кмета Димитър Николов предизвика сериозни дебати в общинският съвет. Ако аз бях на местото на собственика, ако вие, всеки един от вас има 19 декара да е жив и здрав на това място, би ли ги дал под наем и 10 години да не получи нищо? Не може да дадем 19 декара прекрасна земя до морето и 10 години общината да не взима нищо. Категорично ви казах, че вменено е на наемателя поддържането на този имот, това е печалбата на общината. Ако смятате, че поддържането на 20 декара озеленени площи е ефтино, ето, дребен бизнесмен сте, наемете се, вземете го, работете, печелете. Скандалът в Общинският съвет назря и след като по предложение на ГЕРБ дебатите по докладната бяха набързо прекратени от председателя Константин Луков. Моята процедура е за прекратяване на разискванията. На колегите от Националния фронт им станаха прекалено емоционални изказванията. Явно не става въпрос вече за докладните, за нещо друго. Стана трайна практика да се прекратяват разискванията по неудобни за ГЕРБ въпроси, когато става дума за безумно лошо управление, свързано с кражби на общинската собственост и разрушение. Това е вече повсеместна практика, за да се запуши устата на общинските съветници от опозицията, които посочват какво се случва с църквата, какво се случва с прочутия океанариум, какво се случва с така наречения индустриален парк, какво се случва с ПСФК Черноморец. Ще ни обясни ли господин Людиев или ще позволи ние да спрем поредното разхищение, поредната загуба на средства? Господин Людиев, това не е да ви предостави Йоан Костадинов един терен да си построите фурна. Много е спорна икономичността, целесъобразността на подобни предложения. И вместо да го обсъдим като нормални цивилизовани хора, ние го прекратяваме дискусията. Прекратяването на дебатите стана повод и за напускането на залата по време на заседанието от общинските съветници от НФСБ и БСП. Въпреки споровете и негодованието на половината общински съветници, мнозинството от ГЕРБ, подкрепено от ДПС, си прие предложението, с което за пореден път доказа, че не интереса на бургазлии стои над всичко, а точно обратното. Над всичко стои обслужването на частни интереси.